Продължаваме с разговорите за политика с представител на още едно движение, което се е запътило към парламента. Ангел Славчев от Движение за граждански контрол. Добро утро, господин Славчев. Добро утро. Трябва ли да търсим някакъв външен сценарий, т.е. от външен автор, за това, което се случва с гражданските движения? Явяват се няколко конкуриращи се движения, които даже атаките срещу вас идват не толкова от вашите декларирани като противник традиционни политически партии, вие много повече се атакувате едни други. Ами не знам дали е външен фактор, по-скоро това си е балкански фактор. И принципа раздели и владей продължава да е на най-високо ниво. Когато всеки дърпа кокала към себе си по някакъв начин, факти са на лице. Така от самото начало, когато организирахме тези неделните протести, големите, хората, които всъщност излезнаха да направят тези движения, те бяха на трибуната, която и ние бяхме организирали. Не сме си патентовали протеста, той е на всички. И това е според мен гражданското общество е точно това, да се самоорганизира и да работи в посоката, в която смята за добре. Нормално е да има различни групи, не може да бъдем единомишленици. Хубавото е, че може би над 70% от нашите искания, предложения се препокриват, което е всъщност много важно. И според мен скоро ще трябва да си подадем всички ръце, защото България гледа в момента в младите хора и трябва да дадем пример. Сега като говорим за млади хора, тезгяха на политическите идеи се разпростира все повече и повече, на политическите партии също, на сдружения и така нататък. Вие какво ще предложите на хората, така че да ги привлечете за вашата кауза, за вашето движение, хайде да кажем? Вижте, ние залагаме на 5 основни принципа, 5 основни идеи. Бягаме от тези популистки обещания, че ще дигнем пенсията на 500 лева и минимални работни заплати на 1000. Държавата е на колене, малки и среден бизнес също са на колене, няма работа, безработицата е голяма. Какво ни трябва? Това, което искаха всички протестиращи, е промяна в изборния закон, в изборния кодекс, за да може да има равнопоставеност между гражданските инициативи и партиите. Тоест да могат и гражданите по местата и с инициативни комитети да издигат листи с преференции, да се гласува за личности. Това е един вид мажоритарен вод, но вече за личности, а не за партийно спуснати кадри. Закона за референдумите. Безумен закон, който той де-факто не работи и не е в услуга на гражданите. Това е закон за пряко участие на гражданите. Антимонополната политика. Всъщност това, което изкара и хората на улицата. Монополите. Като започнете от тока, газта, здравната каса, хранителните вериги. Това са все такива много основни и картелни, не само монополни, и картелни организации. И електронното правителство. За нас лично това трябва да е с приоритет и между другото до дни ще пуснем онлайн платформа, която ще копира структурата на правителството. Всъщност това, което казахме преди повече от месец, ще работим върху проект, който да създаде интернет правителство. Там, където хората да могат да дават своите идеи, да бъдат коментирани, гласувани, обсъждани, да се създадат експертни групи в интернет, да могат да комуникират и чрез видеовръзка. Смятаме, че там е... между другото забравих да спомена и най-важното. Всъщност това е законодателната власт. Да могат да се избират не законодателната, извинявайте, съдебната власт. Загубихте ли вие, господин Славчев, загубиха ли гражданите инициативата такава схватката с държавата, с монополите, с традиционните политически партии, защото гледах, че онзи ден пред Министерството на икономиката или вчера беше през уикенда, се събраха хора, извинявайте, но ние в махалата, като тръгнем да се събираме спонтанно за футбол, се събираме повече. Вижте, аз още преди 2 седмици казах, че в момента енергията на протестите си изчерпва. И не заради друго, защото нещата малко се прехвърлиха. Започнаха да се правят някои неща, но това, което правят всъщност управляващите в момента е да потушават този социален бунт, работейки върху определени проблеми. Наистина в момента проблема е, че това е затишие пред буря. В момента имаме служебен кабинет, т.е. те няма на кой да търси отговорност гражданите на този етап, освен някои налепи приказки на новия премиер, но това е, може би, вече го приема за нормално. Затова това е абсолютно нормален процес. Не може всяка седмица ние на улицата да излизат по 200-300 хиляди човека
И аз отдавна говоря, че в момента вече е време за работа. В смисъл, имаше моменти, в които викахме ула на улицата, искахме да свалиме правителството, искахме промени в изборния кодекс. Не се случиха. Тези партии, които бяха в Народното събрание, така, малко на жаргон, но прецакаха наистина гражданите. Ни им дадаха възможност да се явят на избори, да участват равнопоставено на партиите. Чакайте сега, вие искахте да свалите правителството или искахте да се борите с монополите, защото това май са две различни неща? Само да довърша, да. Две различни са, но да довърша, прецаквайки това хората на улицата, единственият начин те да се явят, да участват по някакъв начин, за да променят нещо в държавата, това е чрез движенията или някоя партия мандатоносител, както и в случай ние избрахме. На нас лично ни трябваше доста време да се пречупиме, защото бяхме против това да участваме чрез партия. И между другото, тук е много важно да спомена, че аз, моите колеги Дончо и Янко, няма да участваме няма да се кандидатираме за народни представители, защото смятаме, че нямаме моралното право да използваме тази енергия, която се създаде в обществото като лица на протестите и така нататък. А относно монополите, протеста беше срещу монополите, срещу цената на тока, срещу тези всички несправедливости, но в крайна сметка правителството носеше отговорност за всичко, което се случва. Те не предприеха никакви мерки. Така че нормално едното да се прехвърли към другото. И това беше един доста дълъг социален процес. Той тече от доста време. След като вие няма да ставате депутати, господин Славчев, кой ще става? Понеже така при обявяването на инициативата за явяване на парламентарните избори, вашата инициатива, стана ясно, че са целите в 160 народни представители, т.е. квалифицирано мнозинство. 160 души, нали разбирате, че няма как да бъдат избрани всичките да са чисти и бели като капка вода? Вижте, напълно съм съгласен. Даваме възможността на хората от организатори на протестите по места, по райони да си издигнат своите кандидати, а не някой от тук от София да кадрува. Ние оставаме отвънка, защото създаваме в момента така наречените, аз им казвам вече, съвети на старейшините, които да могат да генерират тези идеи за промяна или обществени съвети, може да се наречат, но не към правителството, а тези, които да бъдат истинските, да могат експерти, група от експерти да генерират не само въпроси, които са да дневен ред в обществото, а и решенията, как да се случат, как да се решат тези проблеми. Създаваме така наречените групи за натиск, но не само в столицата, на местно ниво. Това е много важно, защото на местно ниво има много проблеми. И продължаваме да се занимаваме с това. Предимно млади хора ще бъдат тези, които ние искаме да излучим като кандидати за народни представители. И мога да ви кажа защо. Според мен лично народният представител първо трябва да си влезе в тази функция на народен представител, а не на така наречения депутат. В момента тази дума е изпразнена от съдържание. Залагаме на някои критерии, че примерно един народен представител трябва всяка седмица да среща своите избиратели. Сега, ако питате в някой район кой им е народният представител, те не знаят. И наред други критерии. Но защо пък и до 35 много хора задават този въпрос? Защото това са... Първо, младостта не е порок. Младите хора са по-смели. Те трябва да бъдат говорители на обществото вътре. Защото през последната 2 години, участвайки в различни парламентарни такива заседания, т.е. комисии, срещи, защото цената за тока бориме вече 2 година. И не само цените за тока. Те се упражняват депутатите в едно красноречие вътре. Аз не смятам, че пък там трябва да има експерти. Там трябва да има хора, които да изразяват общественото мнение, а експертите да могат да работят спокойно отвън и наистина да генерират експертни мнения. А вътре да има хора, които да бъдат проводника на тези идеи. И да дават възможност за контрол и за прозрачност. Защото въпреки, че всички говорят за прозрачност, всички говорят само за хубави работи, нищо не се случва. И смятаме, че чрез младите хора, наистина до 35 години, но не само, разбира се, уповавайки се на младостта и смелостта на младите, трябва да приемем все пак и младостта на по-възрастните. Съвсем лаконичен коментар за финал, буквално с едно изречение. Обединението, за което споменахте, че назрява между различните фракции, ще се състои ли преди изборите, тъй като това би повишило общо шансовете ви за вкарване на повече депутати в Народното събрание, или след това? Искрено се надявам. Ние сме протегнали ръка към абсолютно всички. Не искаме да разделяме никой. За съжаление, когато на някой му замерише на власт, и става страшно. Надяваме се, че с личния пример, който дадахме ние като едни от лицата на протеста, че нашата борба не е за власт, а наистина за промяна в държавата,
да го последват и другите лица или другите такива организатори, да се даде път наистина на млади, образовани и не само млади, разбира се, но на хора, които да променят държавата. Добре, благодаря. Успех, Ангел Славчев, от Движението за граждански контрол. Ние с Марио за малко не се вписваме в възрастта 35 години. За повече, за доста повече.